Аплодисменти за прекрасните момичета, които са от мажоретния състав на Търговската гимназия Бургас. Така, сега продължаваме с музикалните изпълнения. Вашите силни аплодисменти за Пламен, който ще ни зарадва с две прекрасни песни. Заповядай, Пламен, аплодисменти! Здравейте, сега Пламен ще ви представи една от любимите си песни. Тъй като днес е един страхотен ден, защо да не вземем да го изпеем, нали така? Страхотен ден.